Welches Nummer? Die erste war schon in der Stadt. Ja, wir checken jetzt so ein Leck, wie haben wir das Nummer? Danke. Para o waiting. Значи първо бавно, откакто се над нас пилото, тогава се запичваме. И сега за много чест. Тъй като чакаме, адреналинът се покачва. Само аз как не за първи път, то просто си е... Някакво леко повече, значи като цяло е от тук. Иглиш, усещам. Да. Давай надолу. Иглиш. Било доста ветровитичко. Нормално ли е да съм се стегнал? Гледам, че сме над станцията. Станцията сме, вече сме и над мястото, където излетяхме. Thank you.
Да, да, то... Подсказывай. То е интересно, като поемне така да нагоре, имам чувство, че на... наистина се на някой с ластик на тегле. Хората е уникално в момента. Да. Може да обърнеш камерата в другата посока и се вижда ластик. Всичко точно, ама за кацането нищо не споменаваме. Няма ни кацва.
те как са върти. Краката е човек. Отпред. Да, да, да. Здравствуйте. Капнахме успешно.